Втора лекция – Венецът на живота, държана на 17 февруари 1917 година. От томчето Великата майка – четвъртъчни беседи пред духовна група от сестри. Чете Таня Димитрова. Блажен онзи човек, който претърпява изкушение, защото като премине изпита, ще приеме венеца на живота, който обеща Господ на онези, които го любят. Послание на Яков, глава 1, 12 стих. Малко ще ви е чудно как може Господ да изпитва. Чудно е за онези, които не са преживяли мъчноти в живота и не знаят закона на страданието. Не се искат външни понятия за живота. Например, една жена е красива, хубава, млада, бяла, червена, но тя ще изгуби всичко външно. Питат, къде е останала тази външна хубост, красота, знание и прочие. Първоначалната хубост ще се изгуби. Ако човек има здраве, но после го загуби, къде може да го намери? Ще го задържи 10, 15, 20, 50, 60, 100 години и пак ще го изгуби. В началото той расте и учи, а после почва да се изгубва, да се забравя, докато всичко изчезне. Значи, здраве, знание, богатство, всичко ще премине. Вашето богатство ще премине от приятели на приятели и ще изчезне. Къща, ако имате, и нея ще задигнат, и други блага, каквито имате, и тях ще задигнат. Искате да бъдете богати, но как? Да сте учени, но как? Както аз ви проповядвам, здраве, духовна чистота, красота на душата. Бъди учен, но в Бога. Трябва да имате всичките добродетели във вашата душа и от това да станете богати, учени, красиви и да учите хората в добро учение, да им проповядвате мир. И във вас самите да има мир, любов, правда, мъдрост и истина. Сега Яков е претърпял изкушение и казва: Блажен е онзи човек, който претърпи изкушение, защото като претърпи ще приеме венеца на живота. Това означава, че вашият кораб, когато го пуснете да пътува, ще се бори всред вълните на живота, но ако не е здрав, ще се напълни с вода и ще потъне. А ако е здрав, ще се бори всред вълните, макар и да са силни и ще отстои на тези бури. Сега, вашият кораб, в който вие пътувате, не е здрав, защото щом ви срещнат някои бури, изкушения и неприятности, увисвате надолу. Учили си корабът, казвате, потъна. Защо питам потъна? Защото бяха тежки думите на онзи неприятел. Трябва да си направите стабилен кораб. Когато ученикът учи постоянства, той ще има знание. Той трябва да изучава всичко, да се учи добре. Вие, когато се учите, искате да получите външни венци. Животът ви се повтаря все един и същ и вас ви омръзва. В какво се състои вашият живот и защо ви омръзва? Сутрин ставате, хващате се за закуска, свършите закуската, хайде обяд. Свършите обяда, хайде вечеря. Хайде креват, печки, лампи, а на сутринта пак същото. И това е едно колело, което всеки ден се повтаря. Както някой кон, впрегнат да върти колело, да вади вода за някоя градина, за да я полива. И той върти, върти, вади вода 2, 3, 5, 10 години и най-после му удират кожата и го заровят някъде. Това е спечелил той през тези години на живота си. Въртял е колелото всеки ден и най-после градинарят го захвърля. Най-първо вие трябва да угаждате на Бога. Не ви говоря за онзи Бог, за който учените говорят, че е в пространството. Аз ви говоря за живия Бог, който е навсякъде и във вас, който иска вашето добро благо. Светът е краен. Ако мислите, че светът ще ви направи щастливи, лъжите се. Той ще ви впрегне на колелото да му носите вода и след като му свършите работата и заболеете, ще ви удере кожата. При този лош господар
ще имате лош син, лош баща, лош учител. В каквито условия да се намирате сега, вие трябва да разрешите трудните задачи. Ще се спра на въпроса за децата. Защо са децата, знаете ли? Защо сте родили тези деца? Да ги възпитавате както трябва. А вие как ги възпитавате? Майката започва да възпитава дъщерята. Ти ще трябва да се държиш гордо, защото си дъщеря на еди кой си. Знаеш ли, че ти притежаваш наследство, имаш образование, владееш пиано, пък си хубавичка? Ти много по-горе сидиш от нея, затова дръж се на положение. И бащата дава морал на сина. Ти, синко, знаеш ли, че аз не съм като еди кой си? Ти имаш да наследиш добро имание, а пък той е един простак. Ти трябва да се държиш на положение, да не се унижаваш, но да си знаеш цената. Бащата надъхва сина с гордост, с надутост, да бъде жесток към слабите, а майката надъхва дъщеря си с гордост и кокетство. И всичката тази поквара идва от самите родители. Те дават зародиша на злите семена, гордост, съмнение и всяко друго зло. И казва Давид в своя псалм: «Отчуждиха се още от матката на майка си и забравиха Твоя закон, Господи». Момите сега се гордеят с външната си красота, която поддържат с външни приправки. Те приличат на една мома, която се сгодила за един момък, а години като отишъл с един свой приятел да я изпита. Като ги поздравила за добре дошли, тя взела таблата, за да ги черпи, но годиникът рекал да я препъни, за да видиш, че ще ли се разгневи. Той си подложил крака, та я препънал. Тя паднала и таблата се разпиляла. Но момата веднага станала и без да каже дума, без да се разгневи, си отишла долу в избата. И момъкът се рекал: «Бре, колко добра мома! Не се разгневи! И колко умна! Не се разсърди, нито се нервира, а успя да понесе подобна случка». И тя много му се харесала, и той се оженил за нея. Но като се оженили, невестата почнала да вика и да се кара за най-малките неща. И той и припомнил за този случай, колко била добра тя като мома и как тогава претърпяла това премеждие. А тя казала: «А, да, търпях зер, да беше дошъл долу в избата, та да видиш как си изпати масата. Като я хванах с зъби, чак я счупих от яд». Сега и вие сте много добри отвън, но ако влезе някой във вашата изба, ще струшите костите му. И съвременните християни мязат на тази мома. Много са добри отвън, прощават, но вътре в избата да ги видите какво правят. И всички вие всеки ден се чешете езиците с недобри приказки. Защо станало това, онова, и казвате: «Няма смисъл този живот и този свят». Аз казвам: не сте изпитали учението, което ви проповядвам. Хората правят изпит на Господа и постоянно го дразнят, но Той се държи много добре с тях. Ще кажете, че Той може да се държи, Той е силен. Да, може, защото разбира с какво може да ви цери. Като онази ленива дъщеря, която не похващала нищо, а само заповядвала: «Дай, мамо, това, дай онова», и най-после от леност се разболяла, легнала и накарала майка си да вика лекар. Майка й повикала лекар, той дошъл, разбрал от какво е болна и й дал наставление да прави разходки и гимнастика и стаята. А не я мързяло и това да стори, тъй като стояла на кревата, завъртала двата си палеца, за да ги раздвижи помалко. Като дошъл докторът и видял, че тя е в същото положение, я попитал направила ли я гимнастиката, а тя му казала, че я направила. На въпроса му как я направила, тя показала с палци. Докторът разбрал, че момата е болно отмързал и й казал, че ако не изпълни това, което й е предписал, няма да оздравее. Така и християните се подвизават с двата пръста. Господ не ще такова подвизаване, а иска жива гимнастика на ръцете и краката, за да се раздвижите. Господ иска да сторите добродетели, добри дела,
да се раздвижите добре, за да оздравеете. Защо сте болни? Защото сте лениви. Схванати сте в краката, в сърцето, в ума, в очите, в устата, а само знаете да искате от Господа. Дай ми, Господи, това е онова. Искате Господ да ви слугува. Да, но вашите ръце и крака ще се схванат. Защо ви болят нозете? Нямате добродетел. Защо ви болят ръцете? Правдата ви липсва. Те са ви дадени да ги движите в добро дело. Не работите ли добро? Ще страдате. Защо ви болят ушите? Липсва ви мъдростта. Защо ви болят очите? Нямате виделина. Ако устата ви боли, нямате любов. Ако ви болят зъбите също. Ако главата ви боли, нарушили сте истината. Няма е във вас. С всички тези удове трябва да вършите добро за Господа, а вие вършите противното. Когато Господ им дава здраве, тя ги мързи да ви прослужват. Щом спрат да правят добро, разболяват се и вие викате доктор. И докторът им дава гимнастика. На една майка, която я мързи да струва добро за Господа, той ще й даде мързелива дъщеря, за да й шета и да й изпълнява заповедите. Когато една мома е ленива за Господа, той й дава един мъж да му стои диван насреща и да му угажда във всичко. Когато Господ види, че бащата е мързелив и не струва добро, той му дава един син разсипник, за да му разпилява парите по карти и блудства. Така Господ разбира от болните и мързеливите и ги цари с гимнастика. Сега мъжът не може да се подвизава с жената, не могат двамата да се търпят. Не бива хората по този начин да се измъчват, но трябва да живеят колективно и да си помагат. Ако вие работите задружно, ще помогнете на много хора, ще ги избавите от много беди. Същото става и с духовния свят. Трябва да си помагате един друг. Ако ти помагаш на близкия си, по-добре ще вървиш по пътя. Трябва личността да се премахне, а колективността да живее във вяра. В старо време как са живели хората? Задружно. Когато някой има нива за женене, викат меджия, и като идат на нивата, пожънват я. Също и с гроздобера, също и с царевицата. Съберат се на седянка и отрушат царевицата. За каквато и да е работа, ще се съберат и ще свършат. И вие така правете. Има някой някаква беда? Съберете се две-три сестри, помагайте си и ще ви помогне Господ. Ако не може с двама или трима, съберете се 4-5 и така ще се облегчите без разлика кой какъв е. Живейте всички в едно. И сега Яков казва: Блажен е, който претърпи изкушение до край, той спасен ще бъде и ще получи венеца на живота. Искайте не венец на суетност, а венеца на безсмъртието, в което няма страдание, няма изкушение, няма болест, но има живот пълен с добрини. Този живот е едно растение и като почне да расте, се изменя. Изменя се и почвата, при всяко растение различна почва. Вие не сте еднакви инструменти, еднакви струни. Ще се нагласите така, че да можете да работите в едно. Да излиза една прекрасна хармония и когато почнете да свирите, който ви чуе да му е приятно. И когато почнете да свирите, ще научите този закон. Ще се нагласяват вашите сърца, вашите умове, вашата воля и ще свирите отлично. Когато небето говори във вас, вие не можете да го приемете. Защо? Същевременно, имайки уста, вие приемате добра храна и добра храна ви се дава, а гнилата се изхвърля и не е за хора. Какво всъщност става с вас? Казва Господ. Вие сте турили във вашия ум лоши мисли, лоши желания. Сърцата си и лоши думи излизат от устата ви. И ще се спрат устата ви от лоши думи. Ако вие вземете помия и напръскате брата си, какво ще стане? Добро ли е това? Ще ви похвали ли вашата майка? Това не е християнство да опръскаш твоя брат, не е добро нещо. Ама ще кажеш, човек може да съди. Аз казвам, иди, примири се с брата си, иди при него и му кажи. Братко, извини ме. Ако не те извини, иди втори път с някого
и му кажи: «Сестро, извини ме. Ако не иска пак, иди с църквата и ако пак не ще, нека ти бъде като езичник и митар. Иди и му кажи истината и ако е сбъркал, оправи го. Ако раната му е гангренясала, иди, покажи му я и го изцели. Ако е болен, кажи му как да се излекува. Аз виждам, че светът е болен. Болни жени викат, сърдят се на мъжете си и искат да се разведат. Болни мъже търсят разни удоволствия, несъвместими с Божия закон, искат неща невъзможни и оставят жените си. Виждам болни умове, болни сърца, болни души. С такива е ясно как ще се живее. Веднъж пътувах с трен и видях един господин наметнат с пелерина. Друг един господин пък вървеше свободно, размахваше ръце, без да иска да стори някому зло и си тъна никаше. Изведнъж онзи господин с пелерината извика: «Сляп ли си, че се блъскаш у мен? Не виждаш ли, че ръката ме боли?» И действително дясната му ръка беше привързана. Явно, че го е боляла, но другият господин не е знаел, че ръката му е болна. Въпреки това, онзи продължаваше да вика. Вика, защото ръката му е болна. Вие трябва да се държите на разстояние от 15 см от всеки човек, защото има болни хора, а вие не спазвате това. Жената се стреми да бъде близо до мъжа и не го оставя да се отдели от нея. А на него му омръзва това и почва да ходи в кръчмата и да пие, защото го боли душата. И понеже не сте на 15 см разстояние от мъжа си и постоянно искате да допирате болната му душа, той почва да бяга от вас. Казва се в писанието, че Бог направил жената от ребро. А знаете ли, що е ребро? Буквата Р означава работа, която първоначално е трябвала да донесе благото в света. А тя после размирила света и Господ я наказал. Значи Бог е направил жената от реброто на мъжа, от реброто на мъдростта, за да бъде разумна, да свърже света, да му предаде една сладост, всички да намират утеха в нея. А сега жената ражда неразумни деца. Отрасте ги и те почнат да хулят баща си, а бащата казва, че синът е лош, че е пияница или е крадлив и че не мяза на него. От глупави родители – глупави деца. От неразумна майка – вагабончин син, това е закон. Ако синът ви умре, то е за това, защото не сте чисти, защото сте омърсени. Омърсили сте Божия закон и плащате за това. Днес говоря една истина. И ако ме послушате, добре ще сторите. А ако не послушате, сами ще видите, ще си научите урока. Най-накрая господарът ще ви накара да му носите вода с колелото и като си научите урока, ще ви удере. Аз не би желал това. Затова Бог се обръща към своите дъщери. Който е в страдание, той е в котела. Сега сте добри, защото човек, който ври в котела, е добър. Душа, която е била в големи страдания, се пречиства. В синца сте страдали, а чистота е необходима за щастието на живота. Като сте чисти, на добре върви. Ставате сутрин, всичко наопак и върви. Защо? Защото няма чистота. Сега, вземете пример от тази мома. Дава Бог здраве на човека, а той го мързи да работи. Тогава Бог му дава страдание. Като не иска страдания, дава му се мъка. Като приеме мъката, като се научи на страдания и като се примири с тях, тогава Бог казва: «Той се научи да страда. Отнемете му ги и дайте му да работи». Сега вие, когато сте на работа, какво вършите за Господа? Или ще кажете, че Господ е добър? Добър е Господ, но той ще ви пише бележки. Имате двойка, тройка, четворка, петица, десетица – на всичко положителни бележки. За лицемерие – шестица, за лъжа – петица, за гняв – седмица, за невъздържание – пет и една втора. Без изпитание не може да минете. В този живот, както върви така, вашите бележки ще бъдат слаби. Аз искам да изучите тази задача, да се саморазвиете. Трябва да се молите и да си поставите въпроса за какво трябва да се молите, за да имате търпение. И като продължавате да се молите, всичко ще върви прогресивно напред.
Когато детето си науми нещо, отива и иска от майка си ябълки. То си е поставило за задача ябълки, орехи и други работи, отива и се помоли. Майка му даде ябълки. То поиска и орехи. Даде му орехи. То поиска сладко. Но майка му каже, не бива всичко в едно чедо. Утре друго. И то помни обещанието, че утре пак ще получи. И вие трябва да си имате подобна задача и като си наумите нещо, идете, искайте и Господ ще ви даде всички ваши необходимости. Трябва да бъдете добри. Добър да си не значи да си като овца. Господ не иска овце, а иска добри и разумни хора. Добрите хора са уния, които не се вкисват. Вкисваш ли се, не си добър. Вие трябва да имате добра почва, да очистите уния вещества, които вкисват човека. Вашата почва е гнила, затова казва Господ, че семето, което паднало в тръните, заглушило се и не израснало. Друго паднало на камък, слънцето го напекло и то изсъхнало, понеже в камъка не може да хване корен, затова не порасло. Не се лъжете, ако сега не си създадете почва, никога няма да я създадете, отлагане няма. Доброто не отлагайте. Една добра мисъл ще привлече всички добри мисли, които ще помогнат да се свърши доброто дело. Понякога вие се чувствате охладнели към някого и не ви се иска да идете някъде. Защо става това, знаете ли? Защото там има миризма, воня. Затова не ви се отива. Почвата им е гнила. Заклали са някоя овца и тя се е вмирисала. Разбира се, че ще се вмирише след като се я заклали. Хвърлете овцата и изчистете си почвата или къщата и ще се изгуби миризмата. Това е законът на истината. Когато във водата се събират нечистоти, изолират резервуара, пречистват водата, като я прецеждат и пресичат, след което отново я пускат. Инак, ако не ги изчистят тези нечистоти, които са се набрали, ще ги изпиете и ще се разболеете. И тъй, когато хората направят грях, те го затворят, скрият го и той завони. Не, ти отвори стаята и кажи, заклах овца или говедо, съгреших, ето хвърли ги. Платете ги на този, от когото сте ги взели, и така грехът ще се изхвърли и няма да вони. И в нашия живот има бунища. Нищо, че злото иде, нека си иде, но вие не трябва да го приемате. Да не ставате едно с него и да не влизате в греха като блудния син. Аз не казвам, че около вас няма да обикалят някои гарги или урли, за да ви отцапат гнездото. Отвън те може да го отцапат, но отвътре то трябва да е чисто, да е свято. Вие чистите всеки ден физическата си къща. Не ви ли стига един път в годината? Така и духовно ще се чистите всеки ден, както и физически. Всеки ден трябва да се чистите. Приятели ще ви идват на гости, но не допускайте да ви дотягат. Господ не ще такива хора. Някой казва, ама не мога да се превия. Ще се превиеш, ще се превиеш. Ако си греда или камък, няма да се превиеш. Но ако си човек, ще се превиеш. А що е превиване? Да гледаш еднакво, както за себе си, така и за близките си. Имаш гняв? Не отивай никъде. Седи си у дома. Натоварен си с товар? Не отивай никъде да си стоварваш товара, защото това не е по закона Божи. Такъв живот не е добър. Някой ще ми каже, че и религиозните хора оставят товара си. И мъже, и жени, и поети, и писатели, и учители. Все се разтоварват едни други. Пророците са ходили в гората, за да си разтоварят товара. Ако една нива не се пожене, то тя никога сама няма да се пожене. Тази година ще даде малко, другата година още по-малко и така ще престане да дава жито. По-добре малка пожената нива да имате, отколкото голяма, но не ожената. Защото малкото добро, когато се отглежда, се умножава. Така е и в душата. Когато внесе Господ душата ти плод, ти го изнасяш през дупка, за да храниш мишки. Дупките трябва да се затулват. Сигла не се шие. Някои закърпват сърцата си, ума си, но това не е добро.
Вие трябва да разбирате добре, когато Господ ви дава нещо. Трябва да го слушате и да разбирате добре, когато ви говори, какво иска Той от вас. Трябва да го слушате и тогава, когато искате от Него най-съществените неща за живота си. Вижте, ако във вас има раздвояване, това не е Божия мисъл, нито Божие желание. Ако се молите без да ви е необходимо и нужно, дали Господ ще ви послуша? Няма да ви послуша, защото не сте учили със същия урок, който бил определен за днес. Ама Господ ще ни прости. Той ще ви прости, но ученикът трябва да се учи. Учителят има определена програма. Първият час – история, вторият час – четени, третият час – смятани, а петият – музика и шестият – гимнастика. Ама у нас къщи друго учат. Тогава се стои вкъщи, не идва и в училище. Детето иска все да случи от майка си, но тя, щом вижда, че има зъби, отбива го. Някое дете иска да му се сдъвче храната. Ще му се сдъвква храната 1, 2, 3, 4, 5 години, но да му се сдъвка в храната до 20 години не може. И кокошката, като е пораснат пиленцата, започва да ги поклъвва сами да си търсят храна. И Господ иска да ни научи да се храним сами и да си подбираме добра храна. Ето какво иска Господ от нас. Гняв не върши, той е безумие. Правда Божия всякога изнася и пред человеците. Ръцете не са за зло, а са за добро. Не вършите правда, ще ви болят ръцете. Не вършите добродетел, ще ви болят краката. Няма да сте здраве. Любов нямате, ще ви болят устата, зъбите. Нямате истина, ще ви боли главата. Не мислите добри мисли, ще станете глупаве. Не сте мъдър, ще ви болят ушите. Понеже не сте в съгласие с Божия закон, винаги ще сте болни, неразположени. И сега ще идите при Господа и ще кажете: Господи, аз искам търпение. Дай ми Твоята сила, за да понасям всяко изпитание, което ми предстои. Да го понасям с готовност. Искам смирение. Например, имате някой лош навик. Когато дойде този лош навик, вие започнете да броите. 1, 2, 3, 4. До 30, 40, 50, докато изброите, ще ви мине това лошо настроение. Когато броите, ще се казвате: ето как днес веднъж изтърпях малко, не се разгневих толкова. На следващия ден два пъти се въздържах да не излъжа. Други ден три пъти се опазих да не удумвам. Така проявите на всеки порок ще се намаляват по 1, 2, 3 и прочее, додето той изчезне. Ако не мога да говоря добро за хората, днес ще си туря в ума, че ще говоря добро. Утре ще направите добро за някого, друг ден ще го избавите от зло. И така доброто ще се увеличава постоянно във вас. Една жена, която има 1000 добри думи, ще бъде добра жена за държавата. Тя ще бъде добра майка, ще има добри синове, умни дъщери, и тази държава ще процъфти. И аз искам да мислите добро, да вършите добро, да гледате добре. Не се безпокойте. Детето, когато почне да ходи, не се бои от това, че пада. Вие ще падате, ще се изправите, но не се бойте, ще се научите. В синца ви се явяват силни желания да правите добрини. Апостолът казва, че праведният пада 7 пъти. Ще имате големи спънки в живота, но и ще придобиете нова опитност и нов начин на живот. Амин.